Трима души ранени при взрива в Нагорни Карабах миналата седмица вече се лекуват в България, съобщиха от Министерството на здравеопазването. Те са били докарани с военния самолет «Спартан», който късно тази нощ се завърна от Ереван. На борда на машината беше 6-членен медицински екип от Военно-медицинска академия с ръководител полковник доктор Мария Георгиева. Пострадалите при взрива са настанени в клиниката по изгаряния и пластична хирургия на Пирогов.